Значи снощи като му цъпнах една цафарка, направо падна на земята на джезия, така малко го качих се на колата, паднах и си тръгнах и жи пик две и легнах. Така. Шефа идва, шефа, стигни се малко. Я внимавай, мирно. Добре, бастун. Добре, а? Шефе, здрасте. Шефе, как е? Хирург, добре ще. Чекай, тук си цъпа малко. Къде? Барай за цеда, не барай. Не барай. Шефе, днеска какво ще правим? Слушай сега. Значи бях на горе баш шефа. Знаеш ли какво казал, не? Какво каза? Каза густеро реже опашката. Ето, да, знаем го. Да, ще режем ли вече? Ще режеме, обаче слушай какво казал. Каза така. Вие всички сега се таковате в обществото. Да му такова... Инжектираме. Импотекираме. Нещо. Да му се намърдаме, бе! Крайно време. Умно. Да, прав е. Вика, вие така, нали? Да. И вика, сега, всеки трябва да стане някакъв. Крайно време ще. Да. Защото... Ти как ще да станеш? Кой възнули? Аз съм си бил винаги борец, значи друг не мога, и други ми каза, трябва да станеш. Нека виж сега. Според мен мислил съм, доста съм мислил така, поне, нали, знаеш така, че... Ама ти мислиш ли вече, бе? Просто не мислил. Кажи, бе, кой измисли? Така да се каже, нали... Ще прегориш ти га мисля, бе! Штракна ми нещо в главата. Изгоряче, не, Штракна ми нещо в главата, поне, нали, много... Нали, знаете, че така обичам полички, нали, мадами, нали? Мислех по въпроса, нали, викам поли, шо му обичам, значи най-вероятно е да станем политолог. Кой значи поли, обаче толога? Потолога ли, бе? Той аз политолога, е? От телевизията неколко пъти съм гледал, значи... Гледал съм така, нали, като чуем нещо, нали, кажат новини, говори политолог, значи сигурно този човек много разбира от поли, много мадам има нещо. Те на панорама се поли. Те големи коцкари, те големи такива, тия политолога, хирург каже. Ко да ви кажа, аз виж, че аз от малък, виж сега, ти, нали, как ми викаш на мен, не кажи? Хирурга как? Значи от мен, шефе, от малък ме влече, като се плъка. Обичам така, нали знаеш така, обичам много, нали, като ме прати на мокрите поръчки, нали знаеш така, чато коленчето. Ще го ръзнеш хубаво, ребърценци така, ето, настръкнах. Ще го наместиш. Раз ги реже напред. Направо раз. Да, и надлежно ги реже. И тук, шефе, по-чатално така. Абе, вижте, аз трябва крайно време да стана един хирург, така да оперирам хората. Много обичам да ги оперирам. Може. Идем отраки. Наистина ли хирург, бе? Ами как, ето, да. Ще обърнем и те, бе, възстуди, тя ще уредим, бе. Хирург, слушай, там искат образование, висше образование, бе. Имаш ли? Абе, 8 клас едно завърших, бе, шефе. Половише? Колко глупости, бе? Слушай сега, излезе едно разпореждане в гимназиите, трябва да се кандидатства 2 дена по 2 теста. Два теста? Аз 2 имам, колко теста искат, бе? Само 2 ли, бе? По 2 ли имате само? Той има и такова. Добре, да ви питам сега, един тест да я направим аз. Сега, например, да ви питаме, какви коли карат депутатите? БМВ. Мерцедес. Не. Мазда. Опел. Не. Цитроен. Не, да още. Не. Москвич. Добре. Черни, бе! Черни, бе! Това е шеф, защото е умен. Аз съм гледал, бе! Он им гледал, бе! Как, бе? Гледам само черно се вози. Как? Знаеш, да ви кажа сега, аз какъв съм решил да стана? Началник си. Аз съм решил да са такова и аз да съм... Шефа, решил да стане шеф аз. Не знае какъв. Каза и аз да съм в такова обществото. Какъв ще станеш? Кой шеф, бе? Аз ще стана гей. Какво? Гей, бе? Какво е това гей, бе? Ами аз не знам какво е. Не знам, ама... Това гей, бе? Не знам, обаче гледам по телевизията и се викат този гей, он е гей, все богати, все известни, бе. Естраден певец гей, литературен критик гей, светски хроникьор гей, професор гей, този гей, он е. Аз не мога ли да бъда гей, бе? Сме коми, бе? Пак се уреди, той е най-хубавото да факт. Вече се гордеем, бе. Между нас да има един, какъв да кажете, това стана гей, бе.